Монстре, крадецът мъртъв ли е, защото не е качвал наскоро? Чакай, това ако умрял, ние как ще знаем по принцип? Ще напиша май. Да. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игриото ZOMBG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOBG. Освен това, имам още една новина. В момента съм нажил във Facebook страницата ми, а линк към нея може да откриете до в описанието. На този стрим ще направим и раздаване на GTA 5. Така че ако някой от вас желая да се запише, може да дойде, за да разбере как. А сега, приятно гледане! Бебе, училище, нинджа... Нинджа? Айде да направим две нинджи, дето се бият. Какви? Две нинджи, дето се бият. Окей, айде. Аз ще я направя. Добре, чакай. Ама трябва да направим някакъв мини ринг бързо. Някакъв мини ринг трябва да направим бързо. Абе, измисли. Или не, знаеш какво? По да го правя целия бял. Секунда. Добре, почвай. Аз си почвам нинджата. Моля ти се, не направи много голяма, моята ще няма, бъде малка. Няма малка ще. Просто остави. Ето тук, това е моята. Ти направи също. Добре, моята черна ли да бъде? Каква да бъде? Не. Това ти я направиш. Айде, моята ще бъде червена нинджа. Аз ще я направя в някаква странна. Стойка, брат, не знам. А защо не направихме една нинджа, не знам. Защото няма да ни се получи, нали знаеш? Е, нищо не се знае. Това се трудно ми е да не нямам въображение заради тебе. Така. Добре. Направих го тоя пич дарита. След което му слагам един колан. Отново продължаваме с червеното. Човек, това изобщо няма да се получи. Още сега ти казвам. Аз защо нямам център? Чакай. Нещо му оплесках крака. Оп. Едно трябва да го разширим. Добре. Ето сега вече имам център. Това тук ще бъде главата му. Олене майко. Що за глава? Така. И от тук идва ръката му. И другата ръка. Човек, това прилича на зомби, честно. Не знам как ще го скълъпя. Не мога да си представя нинджа. Брат, черен костюм. Шурикен мога го направи. Направи му шурикен в ръката. Това се опитвам да направя с той. Така. След което му правим очите, които ще гледат към ето тази ръка. Добре. Опа. Прави червено. Не, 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 не. Просто ще бъде без оставето така. Да, ниджите нямат остава се. Да, те знам. Те са сега скрили маската има. Сега идва най-бъгавата част. Само да ти кажа, твоята нинджа я направи 1000 пъти по-огромна от моята. Нищо бе, те са две различни. Аз такава нинджа малка не мога да направя. Ще ми трябва помощ с очите, както ти ги правиш. Леле майко. Това ще прилича на вилица. О, не! Не се съединявай, моля ти се. Явно ще трябва с още едно. Опа. Така. Хайде, хайде. Ами, получи се горе-долу. Обаче, май трябваше да го направя по-нагоре, да. Че да го държи реално задръжката, а не така в нищото да го е хванал. Окей. Леле. Човек, трябваше една да направим. Нищо бе, твоите става яка. Аз имам време да си направя моите. Съм да измислил. Сега... За тук имам една друга идея. Чакай сега да видим как ще я скълъпим тази идея обаче. Тъй.
ще ми трябват прекрасните огради, които изключително много обичат да бъгват, точно така. И разбира се, ще трябва да редя под, за да ги направя. Ето така. А, what? Добре. Страхотна игра, благодаря ти, че ме улесняваш. Поръщам. Майко мила. 1, 2, 3, 4. Опа. Добре. Ами аз с моята нинджа съм готов по принцип. Окей. Майко мила, каква е тази Дарт Вейдърска нинджа, брат? Това лазерен меч ли трябва да бъде? Не, това трябва да е... Как се казваше, бе? Това бе пръчките, с които се бият. Пръчки ми напри го цялото пръчка, по-добре. Си го направил бетон. То не е като... То не е тояга, бе, брат. Добре, обаче ми харесва как едната ръка му е 10 пъти по-тънка от другата. Чакай да те оправя. Че... Не, но е по-тънка. Искам да бия по-шоу. Ето, оправих я. Ми нацепих я, брат. Ти беше забравил да я тренираш. Прав си. Чакай да му наредим... Ето такива топченца на моя. Тук поклана ще ги сложа. Ето така. По принцип отзад на гърба държат саби или нещо подобно. Чакай, ръката малко трябва да му правя тук. А, ето така е по-добре. Какво мога да добавя на моята нинджа? Сърце. Мога да му сменя, не, обувките, то няма обувки реално. Ох, брат, ще направя и на твоята една връзка отгоре на главата, като на моя. Да, няма да е. Само че червена. Стой. Не бе, не бе, не бе, не бе, ей тук, отдолу, отдолу. Да, аз нагоре, нарочно го сложих, давай. Прави я същата, че нямаме време. Добре, прави. Така, чай само да видя. Още една идея по-натам, защото твоята нинджа е по-голяма. Окей, то е очевидно, че твоята ще убие от бой моята, но нищо. То, важното е опита. О, това на рамото много ми харесва. Не го вдигай. Ето така. Чакай. Ами, добре. Остана да видим хората какво ще решат. И какво те са направили, разбира се. Мале, аз едно съм ти някакъв учител. Мале, да, прав си всъщност. Все едно си ми учител. Започваме с нашата. Я да видим. Мале, колко много супер пупове има. Защо бе? Чакай. Наруто. Да, дори... А, Наруто. Да, аз щях да кажа, това не е нинджа, ама не ми харесват очите. Тояга? Какво трябва да държи този? Това е мачете, може би. Това е отвратително. Според мен това ще спечели. Дух нинджа! Какво? Чакай, мале, забивам и от ужас. Не знам какво трябва. Компютър? Защо? Нинджа компютър? И са обесили прасе! то само шурикена, не, няма да спечели това. Шурикен и кунай са направили. Компютър, да няма някакъв компютър нинджа? Не, те са направили... те са направили нинджа от Fortnite, абе, бо... Да! Кой нинджи? Какво са нинджи, брат, е ужас. Това е отвратително. Какво? Влача на ужасите! Това... окей. Е, такъв трябваше да направиш пода някакъв супер як. Не. Това не става. Отпред изглежда ужасно. Какво? Ние сме втори заради това? Ние сме втори заради това? Какви са тия аутисти? А не, това за мен си е победа, не ме интересува. Това за мен си е победа. Потейто. Левка. Айде да направим това, кавай. Кавай, потейто. Имам идея. Не, аз не знам какво е това. Много ми хареса как за малко ще кажеш кавал, потейто. Ай да не се оплаквай. Чай сега. О, боже, сега заради тебе нищо няма да направя.
Чакай, искам окото да му бъде топ, ето така. После правим разстояние. Ох, какво стана? Това кафяво не ми ли дава? Не, защо? What? То не ми дава да използвам кафявото. Ми добре, ще използвам ето това кафяво. Вълнено, какво да направя? Не, с това не си отива. Ох, боже! Игра, защо? Ми ще трябва да използвам това или това. Това по-скоро, ето така. О, прелестно Макдоналдс, виж колко як стана Макдоналдс. Ай, сега ще го видя, стой. Едно, две, три, четири, така, нека това му бъде центъра, още две и тук правя сега другото око, хора. Което отново ще направим същото. Ето така. Като за туи ще ни трябва сняг, за да бъде бяло. Ето така. Тук имаме две блокчета разстояние, окей. Бързо, бързо. Две блокчета разстояние. Сега слизаме надолу. Тук някъде трябва да му бъде устата. Що не ми дава да ползвам това? А то път ми даде, окей. Ето така ще бъде усмихнато. Опа. И... трябва да му направим едни розови буски, разбира се. Ето така. О да. Това ще стане много кют. Ето така. Центрирах ли го? Така. Така, окей, центрирано е. Монстъре, ще ми трябва само малко помощ за запълването, ако може. Не, всъщност няма да ми трябва помощ. Направи нещо друго, освен на картофките, ако искаш. Много ясно, стой. Така. Опаля. Добре. Аз почти съм готов с това. Така, сега трябва да го направим само еднакво. Окей, готово. Оп, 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 оп. Ето тук вече смаляваме навътре и сме готови. Трябва да го запълним това картофче. Така, хайде, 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 хайде. Аз за друг картоф не се сещам. Да, да, бързо, бързо, някакъв малък бургер, много малък. Да, да, да. Че имаме 2 минути, аз ще му направя отгоре 4 на 4 де бургера или 3 на 3. Е, така ще го направя. Така, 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 така. Оп, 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 оп. Айде, ей, главата му. Нямаше ли да е по-добре? Чакай, няма ли да му слагаш вътре неща? Марулява глава. Бе, малко по-дебело да е хляба, смисъл. Окей, давай, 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 давай. Остина ли си направя бургера? Ти си при там. Чай, ще ти помогна с запълването, аз съм готов. Да, давай. Добре, чакай зелено. Служи зелено сега. Отгоре слагаме червено над зеленото. Е, така малко да стърчи на места. Да, да. Окей, отгоре слагам червеното. За домати и кафяво за кюфте. Кафяво за кюфте. Щях да кажа кюфте като Ивчо. Не знам нищо, кое казвам, браво. Добре, слагаме кафявото за кюфтето. Ето така. Чудесно. Давай сега, прави отгоре, захупвай, захупвай. С още едно хлебче. Да, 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 стой, хай ми хляба. Чакай, чакай, вземи такова, чакай, чакай, не. Стой, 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 не, не. Вземи това, моля ти се, ще го правя отдолу. Ти го напри отгоре, аз ще го правя отдолу. Да бъде вълнено цялото. Чини, че има разлика в блокчетата и не ми харесва. Добре, една минута. Страхотно. Тук и нещо не е едно нагоре. Как си го запълнил? Се тая, се тая. Прави. Ето така, стой са, стой са. Трябва да направя едни неща отгоре. Такова или такова? Я да преценим. Монстре, кое от двете? Така, така, така. Добре.
като сусам или нещо такова да бъде, не знам и аз. Точно. А сложи му някакъв по-хубав плод, примерно бяло. Чисто бяло? Да. Окей, слагам. Готово, чисто бяло. Е, така, да си... Ами, мисля, че стана чудесно. Да. Да видим хората как ще го гласуват. Да, да, картофите и бургера са топ. И моето картофче е супер. Май гот. Добре. Не виждам, не мога да ти кажа какво. Ааа, това е от една анимация един картоф, ама не се вижда. А, от играта на играчките. Картоф. Това са? От кой истории беше минал? Това... Това е картоф и мутика. Мъртъв картоф. Картофен човек! Защо не? Уууу! Този картоф е много як. Той ще ни бъде конкуренция определено. Опа, още един картоф от история на играчките, само че този е крив и не се е получил. Два влюбени картофа. Ферма с картофи. По-скоро са тикви това, ако питаш мен. Да, между другото. Ето това пак от... Брат, защо всички са направили този картоф? Еми, защото всички са сетили за него. Аз пък изобщо забравих, че там има картоф. Това пък какво е? Това е чист картоф в... Да, да. Чилия. Ето го! И нашият шедьовър! Я да видим хората какво ще кажат. Сериозно? Никой не го хареса? Как никой не го хареса, човек? Къде да ги знам, виж ги писа. Какво пък е това? А, репорт! Това е репорт! А! Аз не гледах там музали. О, ето! Мачкай! Удри! С 122 гласа! Тука размазахме тежко. А защо ми се струваше, че никой не е гласувал за нашето? То няма значение, смисълто трябва да идва да гласуват за тебе, очевидно. Добре, нинджата, за жалост, удари второто място, защото хората решиха да тролват, но накрая не им дарохме никакъв шанс. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!